Здравейте. Повърхностно... Хайквам си аз. До село Герман се оказа, че има една красива поляна, която зимно време се превръща в страхотна парзалка. Та дойдохме тук да видим какво е сняг. Да видим какво е сняг и да си поговорим малко за дишането. Понеже тук има страшно много чист въздух. Та рекох, следващата ми тема да е за дишането. Има 3 начина, по които дишаме. Повърхностно, гръдно и дълбоко диафрагмено дишане. Повърхностният начин на дишане, това е начинът, по който дишаме всеки ден. Начинът, по който дишаме, когато не обръщаме внимание на дишането. Това е повърхностно дишане. Гръдното дишане е когато ти отидеш на доктор и ти кажат поеми дълбоко въздух и ти правиш изпъчваш ни гърди. С това дишане си пълним дробовете не напълно, а до може би 60-70% капацитет. Диафрагменото дишане е начинът, по който дишат всички инструменталисти, които свират на духови инструменти, като тромпетисти, кларинетисти, всички актьори. В един момент се учим да дишаме диафрагмено и съответно и всички оратори. Всички, които се занимават с глас, ползват гласа си като инструмент, било то за говорене, за пеене. Забравих да спомена, че правилното дишане помага и при пеенето, т.е. певците също ползват диафрагменото дишане. За да имаме пълен контрол над гласа си, на гласовия си апарат, над белите си дробове, за да отворим тембъра на гласа си, ние трябва да се научим да дишаме с диафрагма. Как? По-нататък. Айде, аз отивам се парзаля.